Net Plus. Качеството, което очаквахте. За първа година се въвежда и изискването ловците да имат заключващи устройства на оръжието при транспортирането му до ловното поле. Във връзка с новия ловен сезон, от сектор контрол на общоопасните средства в Главна дирекция Национална полиция призовават за повишено внимание и отговорност към ръководителите на ловните дружинки по места. Анализ на сектора сочи, че най-честите причини за допуснати инциденти са стрелбата по шум или неясно видима цел, използването на съчми с диаметър над 6 мм по време на групов лов на дива свинка, неправилно боравене с огнестрелно оръжие, самоволното напускане на позицията, определена от ръководителя на лова, употребата на алкохол и упойващи вещества. Това е и поводът от Главна дирекция Национална полиция да напомнят в началото на новия ловен сезон някои от основните правила за безопасно поведение, а именно участниците в лова задължително да са екипирани с ленти, шапки или облекло с ярък сигнален цвят, стриктно да се спазват правилата за безопасност и противопожарните изисквания при провеждането на ловните излети. Стриктен контрол при пренасенето на огнестрелното оръжие, което се осъществява в затворен транспортен куфър или в кълъв с поставено заключващо устройство на спусъка и без патрон в патронника. Net Plus. Качеството, което очаквахте.